О, Манхатън, какво стори с мен? Такава огромна оживена общност. Има винаги възможности да направиш приятелски всичко. Ако някой е кисел, не обръщай внимание. Вместо това го изненадай с нещо мило. Надлъжи шир, може просто да откриеш. Усмивката е това, което носиш. Добре дошли в мен, Фейр хотел. Моля, позволете ми да взема чантите до стаята ви. Само вземете този бекшиш първо. Охо, ще ви върна рестото. Запазете го, настоявам. Щедростта. Аз съм тук, за да покажа всичко това, което мога да дам. Щедростта. Аз съм тук, за да вдигна летвата. Просто се облегни и гледай как живея. След теб, благодаря ви. Моля, вземете моя. Вау, добре. Някои казват, Рарити, не бъди с толкова голямо сърце и смела. Държи се с непознати като приятели. Този град е твърде голям и студен. Но ето как си играя картите. Не съм на път да се откажа. Когато виждам намръщен, отивам в града. Наричаме патрул по усмивките. О, Манхатън, какво стори с нас? Ами ако намерим мрачен тип. Не нещо смущаващо, просто бъди мил без да вдигаш шум. Щедростта. Аз съм тук, за да покажа всичко това, което мога да направя. Щедростта. Ти си ключът. Манхатън, аз съм тук само за теб. Само за теб.